Нямам прожектор да светната и да видиш долу горе. Какво е? Тъмно е. Можеш ли да светне с? Нямам. А? Нямам. Тъмно е, нищо не се Тъмно, вижда. да. Трябваше да взема и Нищо. прожектор не го сложи. Нищо. Тук някакви ленти са имали. Тук е бил единия бункер, така. Исках да видиш големината на стаечката. А голямо ли е вътре? Ами, има по-голяма, има и по-малки стаечки. А те са няколко стаечки. Доста са. Доста. Доста са. Да. Ето тук не се вижда.